Първо ще ти кажа, що ни се беше путката майна в устата. Второ, бро, те, което засяга, боли ма кура, кои лава срещу мен, нали знае, нали ви го казах, котарака, когато минава, ние котараците, когато минава, мишките мълчат и се крият в мишките си дубки, защото са мишки, пъхове. Ей, това са. Разбрали, виртуалният живот в интернет не ме интересува кой ми се пресмил в интернет, но ми се пресмил. Пресмеят ми се, защото са не са яли бой и са някакви палячи от сиял. Кумите си, аз боли ма кура за вас, за вашето мнение. Знаеш какво ми боли кура? Дали някой ми се пресмил, ще поиграл, а ще заобщо не се дразна. Въобще, вие самички са дразните. Хай, бал съм в майката, аз се живея живота, ям пия ебал всеки ден. И ще ми пука за вас, на майка ми пупката. Бал съм във майката. Върте, дигайте там тези штанги, почите са, морите са, па аз ще се почва някъде другаде, така, ще плача нещо друго. Па ви върте, дигайте штангите там, и за кой да дигам штанги? На нищо, нето ми плащат, нет нищо. Ай, бе, тук е едно, върсе, дигай штангите там, мърсите и гирите. И стои тестеника, мина времето тогава аз дигах штанги. И по цял ден тук тренирах и давах през добавки. Няма вече, не съм действеник и няма дигам штанги. Ще дигам момичетата, дигам ги и ги дигам момичетата с кура си. А пъти си дигай мръсните противни, шганни штанги. Разбрали, бро? Отивай да се почиш в фитнес залата, па аз се поча другаде. Аз вече избрах друг спорт. С момичетата. Да ги клача. Един път опиташ ли от еликсира, няма спиране, бро. Казвам ти. Значи от октомври съм опитал еликсира, до сега не съм спрял. Разбираш ли? Един път заради това даже зарязах тренирането, бро. После ще обясня някой му кикчета, така едни неща. Ай, педал, ти е в майката. Насрана.